детето ни с усмихнати лица. Хапнахме да отидем трети път. Много ми се яде хубаво грозденце. Нали виждаш, Лиске, капан има. Да се доближим от другата страна на къщата, да минем през дола и да заобиколим. Добре тогава, да вървим. Накъде? Абе насам, нали каза от другата страна. Добре, добре. И пак се запътили двамата приятели. Но като вървели и стигнали до един дълбок ров, Лиска, както е и по-голяма, лесно го прескочила. Ешко и той се засилил, но не можал да стигне до другия бряг и тупнал в рова. Лиске, помогни ми да изляза. Толкова хитрини знаеш. Знаех, вярно е, Ешко, ама пак изведнъж ги забравих до една. Забравих ги. Ех, Лиске, то се е видяло, че тук ще си остана, ама се сетих да ти кажа нещо много важно. Какво? За гроздето ли? Да, за гроздето да ти кажа. Наведи се колкото можеш надолу, че искам тихо да ти го кажа. На ухо. Не искам никой да чуе. Добре. Щом казваш, как ми се яде грозденце, тък му самичка ще отида. Казвай. Наведи се, близко до мен. Добре. Като се навела Лиска, Ешко я хапнал за ухото и тя ще го изтеглила от рова. Тогава Ешко й казал: Лиске, вече не сме приятели. Ти 101 хитрини знаеше, но нито веднъж не ги използва. Аз знаех трички, ама добрички. И теб спасиха, и мен също. А сега бягай, където ти видят очите, защото, оттам, виждаш ли? Къде? Ето оттам се задава дядо Стойко с една сопа. Олеле, да бягам! Изгоних я. Не искам да съм приятел с такава хитруша. От тогава таралежът и лисицата не са приятели, и щом Ешко я види, отдалеч се свива на кълбо и Лиска не смее да го приближи, за да не се обоцка. Театърът завесата затваря, довиждане ви казваме, деца. След тази среща куклите заспиват в своите театрални легалца. От всички наши мънички пиеси героите ще идват тук при вас. Животни и джуджета и принцеси ще срещате в един и същи час.